Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на Detroit Become Human. Да не забравим, че игра играта благодарение на Ozon.bg, така че линк към нея ще може да откриете долу в описанието, а използвайки промокода PACTA може да я закупите с 10% отстъпка или пък да използвате промокода за нещо друго. Нека видим какво ще се случи в днешния епизод. Преди да започна бързо да ви помоля, ако имате някакви предложения за игри, моля да ги напишете долу в коментарите. И така... Здрасти, Конър! Защо за Бога си тук? За втори път съм на това място. Интересно, защо имам чадър в ръката и не го използвам? Трябва да отида при ето тази там жена, която се казва Аманда. Здрасти! Вау! В този дъжд? Добре. Този път ще се сети да използва чадъра. Браво! Поздравления! Да видим за какво ще си поговорят. Или пък играта ще го остави в тайна от нас. Не. Нека обясним. Deviants are completely irrational, which makes it difficult to anticipate their behavior. But I should have been more effective. Ти не си виновен. Да, естествено! Мога да кажа за това. But it was encrypted. It may take weeks to decipher. Защо не си го спомням той? За тия знаците разстават, тя ги помня. Covered with drawings of labyrinths and other symbols. Like the other deviants, it seemed obsessed with RA9. You came very close to capturing that deviant. Да, точно така, но се изплъзна, понеже оня падна. How is your relationship with Lieutenant developing? He seemed grateful that I saved his life on the roof. Точно така. He didn't say anything, but he expressed it in his own way. Мале, колко интересен мост. You don't have much time. Deviancy continues to spread. It's only a matter of time before the media finds out about it. We need to stop this. Whatever it takes. I will solve this investigation, Amanda. I won't disappoint you. Единият герой се опитвам да се измъкна и да стана независим, а пък с този се опитвам да ги спра. А тъй. Къде отивам сега? Това такси ли е? Я да видим. Бъдещите таксита. Вау! Това ли е дома на Ханк? Ще огледам абсолютно всичко, за да мога да отключа колкото се може повече неща. Нека погледнем колата. Нищо интересно. След което мога да погледна през прозореца. Да му се не види какви са тия штори, бе. Охо, тук има някой. Не мога обаче да разбера кой е и какво прави. Чакай малко, бе, това е куче. Оле-ле, обърках го за човек. Ами, на мен не ми остава друг избор, освен да вляза. Почукам на вратата. Нека видим кой ще отвори. Anybody home? Мале... Аз и съседите ще събудя. Никой не отваря. Обиколих предната страна на къщата 100 пъти и не мога да открия начин да вляза. Затова ще се запътя към задния двор. Така, тук имаме два прозореца, през които мога да погледна какво се случва. Виждам кучето. Там има компютър, който работи и нищо интересно. Да видим през този прозорец. А, what? Този се е напил до безсъзнание. А, да му се не види. Така, чупим прозореца. И... влизаме като нинджа. Моля те, не ме яш. I'm here to save your owner.
Добре. Това беше на косъм. Стреснах се. Да станем и нека видим какво е направил този човек. Да ни не е бил похитен. О, не. Щом виждам тази бутилка, значи не е бил. Анализираме. Естествено, алкохолче. Black Lamp, 40% съдържание на алкохол. Ужас! Вау! Какво прави този пистолет тук обаче? Револвер с един патрон вътре. Вау! След което има следи от алкохол по половината му лице. И накрая... Ами, сърцето му изглежда наред. Това е. Лейтенант. Сега ще му плясна шамарчето да го забудя. Wake up, Lieutenant. Оу! It's me, Connor. Да му помогна. I'm going to sober you up for your own safety. Hey! I'll have to warn you. This may be unpleasant. Fucking android. Get the fuck out of my house. I'm sorry, Lieutenant, but I need you. Thank you in advance for your cooperation. Get the fuck out of here! Помните ли онази песен от не знам къде беше, някое шоу по телевизията, дето се пееше аз съм дърта пияница Шило! И носа... Attack! А, не! Няма да атакуваш! Хъджа! Атак! Е... Така, хайде на стената. Отваряме вратата. И... Айди, двай. Мале, като някакъв червей си. Оп, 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 оп. Лягай. Айде във ваната. Добре. Нека му пустим и водата, за да го изненадаме. Изтрезня ли бе, приятел? Прогледна ли? Homicide was reported 43 minutes ago. I couldn't find you at Jimmy's bar, so I came to see if you were at home. Jesus, I must be the only cop in the world. He gets assaulted in his own house by his own fucking android. Дано не забележи прозореца. Не, не мога. Така, отговаряме му. Personal issues. You should consult a professional who can help you. Beat it, you hear me? Get the hell out of here. Няма да напусна. Виж го бе. Сети пак. I understand. It probably wasn't interesting anyway. A man found dead in a sex club downtown. Guess they'll have to solve the case without us. You know, probably wouldn't do me any harm to get some air. Сега ще се запоинтересува. Да му донеса дрехи. Добре. Тъй. Тук поне е горе-долу подредено. Нека отворим това и... Да му изберем някаква дрешка. Нека бъде това. Хайде да му ги занесем сега. Така е като пиеш твърде много. Ще повръщаш. Me 5 minutes, okay? Не. 5 минути няма да ти помогнат, сигурен съм. Блякш. И докато той повръща, аз мога да разгледам къщата му. Я какво намерихме тук? Някаква книжка. По-скоро списание. Ай! Това не ми харесва. Искат да ни дръпнат шалтера, ей.
Да разгледаме масата. Има две чинии с ядене. И така като гледам, повече е наблегнал на пиенето. Смесвал е газирано с алкохол, с нещо си тук друго. Мога да разгледам револвера. Да ходя да го гръмна освен. Няма да кажа нищо за момента. По-късно може би ще питам. Да вдигнем столчето. Има някаква картина. Това предполагам е синът му. Да, загубил е синът си. Демит. Ето защо се държи така. Той е готов. Чакай бе, не успях да разгледам всичко. Be good dog, Sumo. I won't be long. Директно тръгна без да казва нищо. Ай, кучето пак си легна. А сега се прехвърляме към Маркъс, който имаше план как да открадне части от Cyberlife-а. Така, да видим как ще се справят нашите герои. That's where they keep the spare parts and the blue blood. Точно така. Защо пък точно нея ще следваме? Нали аз дарох идеята, ей? Изчакайте ме! Абе, така като гледам, трябва ми тренировка. Тичам твърде бавно. Ще ме заубият без проблем, ако ме спипат. Така, мучим се от тук. Хайде, приятели! Зона А3. Още колко навътре трябва да влезем? Ау! Watch out. Now what do we do? I'll find another way. Добре, да видим. Откъде е, момиче? Ау, нагоре ще се катерим, добре. Време е да покажем своите паркур умения. Ще нагоре. Сега пък надолу. Изобщо знаеш ли на къде вървиш, момиче? Защото така като гледам, скачаме безцелно. Давай, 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 давай. Не трябва да спираме и за секунда. Ето го. Cyberlife. Идваме. Але, хоп! Като котки сме! О-оу! Мале колко тихо скачат само! А са от метал направени! Прей-прей! Де да можех и аз така? Да-да-да, виждам, че сме почти там. Ей, сегичка, ще стигнем. Очаквах пътят да бъде по-кратък, той пък се оказа доста дълъг. Ето! Наближаваме! Изчакайте, момчета! О-оу! Бъдете внимателни! Със сигурност ще ни спипат. Просто няма да бъде интересно, ако не ни. Но и ние няма да се оставим да ни хванат, де. Така, трябва да намеря начин да се отърва от дрона. Нека видим как ще можем да се отървем от дрона. Ако използваме това тук, ще бъде твърде високо. Добре, ами ето това отстрани. Така. Але, would be spotted. Ох, оказа се този път, който най-малко очаквах. Качвам се насам. След което насам другото се издига и директно скачам насам. Оу! Ще бъде твърде далеч. Добре. Значи, засилвам се и готово! Така. Тъй ще стане това нещо. Сега трябва да го направя. Хайде, не трябва да се провалям. Давай, Маркъс!
вярвам в теб. Ти можеш, момче. Ихо! Спипах го. Нека го счупим. Бум! Готово. Давайте, давайте, бързо да вземаме частите и да се умитаме от тук. Така, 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 така. Аз какво да правя? Вие ще вземате аз. Дай на мен, момиче! Айде, де! Охо, аз вече мога да грабя. Така, отварям той. И вземам колкото се може повече. Кръв ли е това? Като банки кръв ми изглежда. Какво стана, бе? Ау. You were trespassing on private property. Your presence constitutes a level 2 infraction. I will notify security. John! God damn machine! Where is it this time? Uh-oh. Brzo. John! I need your help. John! Damn it! Има нож. Така да ставам тъй. Някой трябва да го атакува обаче. Ето сега може би е най-добрият момент или не. О, умете се. И пич, искам да си траеш. Let's finish up and get out. Така, продължаваме и се махаме. Ето да, ето да, тук има още. Само как така се появи като някакъв призрак зад нас. И всички замотнаха. Трябва да проверя. Ето този там. Големият крейт. Отваряме го. Тук предполагам ще има повече неща. Дали пък няма да изкочи някой андроид отвътре? Оу! Андроиди! Найс! И защо са с еднакви лица? Не. That's all we can carry. Let's go. Така. Да се умитаме. Take me with you. He's on their side. We can't trust him. He took a risk for us. We can't just leave him here. We can't bring him back. It's too dangerous. Добре, ще го вземем. I know where you can find more spare parts. Oh, what do you mean? Super. The trucks. They're full of bio components. They run on autopilot, but they can be driven manually with a key. Where is this key? Super. Down there in the control station. Uh-huh. Two human guards. We'll have to get the key without being noticed. Yeah, this is suicide markers. Our bags are full. We got what we came for. Let's go before they catch us. This is a truck full of spare parts. There'd be enough for all of us. We can't pass this up. And if we get killed, our people will have nothing. We can't take that chance. It's too risky. И двамата са прави. Ама... Wait here. Нека вземем ключа. I'm coming with you. No, I'm going alone. It's not worth it for both of us to risk losing our lives. Съжалявам, момиче. Аз приех тази оферта. Аз ще я изпълня. Те давам всичко от себе си, за да открадна този ключ и не ви издъня. От тук можем ли да влезем? Чакай, чакай! Има хора! Навън! Дей толкова смело, ей! Тук какво има? Хей, кучета! Не, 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 не! От тук може ли да вляза? Я да пробваме. Така... Отворихме прозореца.
И ето, че успях да се промъкна. Както гледам, съм в нещо като съблекалния, баня. Няма значение. Така. Трябва да намеря ключа. Проблема е, че нямам идея къде е той. Мога да погледна там. Ето това там е ключът. Тук имаме пистолет. Не. Чакай. Той се обръща. Дали ще ме забележи? Какво е това? Той нещо мога да предизвикам затъмнение. Само че как? Един вид. Това ще бъде най-доброто решение. Да ги изкарам отвън. Добре. Така, излизаме. Нека почукаме. Би трябвало да свърши работа. Излязоха. Влизам. И сега трябва да бъда максимално бърз. Давай. Бързо. Взимам картата. Оу. Дали ще се върнат? Излизам. И... те тък му влязоха. Добре, взех я, момчета. Давайте да бягаме бързо. Токато не са ни спипали. Къде е групата? Ето ги. Така. В мене. Давайте. Ще се кача в това нещо. Откъде се влиза в тази машина, бе? Ето от тук. Така. Отваряме. Качвам се. И... така. Системата е активирана. Абе, нали знаете, че това може би има GPS? Караме извънземен автомобил. А камерата е сложена на много интересно място. А сега де? Тук дали ще ни пуснат? Нека видим. Тъй като гледам, прозорците са затъмнени, тъй че няма да могат да ни видят, но... нещо не ни пускат напред. А, добре, минахме. Успокоих се. И ето, че се връщаме на кораба. А защо е толкова тъмно? Какво се случва, бе? I came to Jericho because here androids are free. Free to live in the dark, hoping that no one finds us. Free to die in silence, waiting for a change that's never gonna come. But I don't want that freedom. And I'm not gonna beg for the right to smile, or love, or stand tall. I don't know about you, but there's something inside me that knows that I am more than what they say. Точно така. I am alive. And they're not gonna take that from me anymore. Няма да живееш тази дупка. Our days of slavery are over. What humans don't want to hear, we will tell them. What they don't want to give, we take. We are people. Точно така. We are alive. И си много по-човек от всички останали, които до преди малко тероризираха.
предните епизоди. А защо всичко това е като сън, не мога да разбера. И ми изглежда фалшиво до някъде. До тук ще приключи с този епизод, а историята става все по-вълнуваща. Ако искате да гледате следващият възможно най-скоро, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Освен това, линк към всичките ми социални мрежи може да намерите долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!